Здравейте, аз съм Цеци и всички от YouTube. И днес ще ви покажа как да си направите скин, както аз съм го направил на Windows Vista или на Windows 7, точно мога да ви кажа. Ами първо влизате, тук съм отворил много работи. И чакайте само, че... да ви кажа, много ви моля, абонирайте се за мене и така ще правя повече клипове. Вие знаете, ето пак правя клип и без да се абонирали за мене. Вчера или ония ден пак правих един клип. И сега правя пак клип. Какво изгледа? Това сега ще направя, то винаги така става, когато снимам. Аз ще спира клипа на пауза, когато ще го пусна кога стане. И ето тук съм. За първо, ето вижте сега с какъв скин съм. Часовника ми не е много верен. Не го гледайте там. Първо пишете, трябва да си изтеглите. Сега ще ви кажа коя програмка. Трябва да си изтеглите Универсал. Ето това трябва да си изтеглите Universal Team Patcher 64. Аз съм за 64, обаче Windows ми е 32 бита. Трябваше да се изтегла с 32 бита, обаче не съм погледнал. И сега си го изтеглите, то го има навсякъде. Сега ще го изтеглите Universal. Пишете Universal. Ето го, Team Patcher Donut. И си го теглите от... къде си го теглите? От тук, където съм цъкнал нагоре. Нагорното сайтче. От Microsoft. От Softonic, как Microsoft я сбълнувам. Чакайте, че ям и малко. Такова майка ми е тук до мене и... Такова е. Добре, да продължаваме. И ето го, тук в софтуерника си го теглите, правите с това джиги. И ето това трябва да ви представлява. Ето това нещо. Трябва да ви са такова. Аз съм с 80. Нищо. Ето това трябва да ви излезе. Диалог, тук това си го ставате. И тук всичко. И сега трябва да ви излезе една такова. Това трябва да ви излезе, цъкате такова и аз тук така на мене ми е излезло, защото всичките са ми пачнали, тук ги пачвате всичките, които сте си ги изтеглили и си рестартирате компютъра след като го направите. И тук вече пишете за темите, ако сте за Windows 7 теми, пишете така. Windows 7 TMS for Windows XP. Цъкате го и... Къде стигна? Тук така вече имате такова и тук си гледате. Тук аз имам Black... Ето ги тук така топ 5. Майче са, не. Няма нищо, ели.
И аз исках да си изтегля, обаче нещо не ми стана. Ето я. Сега тук я търсите. Сега ще ви кажа къде да се изтеглите тук, както влезете в този сайт. Тук така, ако се чуете откъде да го изтеглите, защото тук така има само някакви такива глупости. Тук където пише Download файл и от тук си го теглите. Аз 30 минути само не можах да разпознавам откъде си го изтеглям. На мен нещо не ми стана, не знам защо. Аз имам ето таз. Чакай, това си имам. Да, аз имам ето тази N. И когато, нали, ето цъкате си тук, стеглите си я и там си я слагате по както ви казах начин. Това беше от мен. Айде, чао, аз бях Цеци.